Здравейте хора, аз съм Мартин. Днес ще правим едно ново видео, където ще правим ревю на ето този самолет. Да, има колела. Знам какво означава. Но има добра устойчивост. Чакай. Не гледайте сега. Ще видяте, така че няма смисъл. Аз ще отварям кутията. Ето го самолет. Готин е, някакъв зелен. Някакъв зелен е, готин е, наистина. Човката му пред. Искам да тествам здравината му. Имаше устойчивост. Трябва да се надихам устойчиво. Краш тест. Да, май си е здраво вече. О, това не го забелязах. 4 болта е закрепено. Май зато е толкова здраво. Това беше ревюто. Това е много готин самолет. Готин самолет и цвета много макев и така. Такова електрическо зелено. Ето. И хора, чао, абонирайте се и чао.